Казвам се доктор Румен Велев и съм заместник медицински директор на втора САКБАЛ Шейново. И сега съвместно с Фемина Клуб ще ви запозная с начина на приемане и изписване на пациенти от нашата болница. На първия етаж на болницата е разположен диагностично-консултативния блок, заедно с регистратура. Когато пациентката дойде в болницата, най-напред тя се регистрира на регистратурата за това какъв вид преглед има нужда, след което от регистратурата се насочва съответно към съответния приемащ или специализиран кабинет. Приемните ни кабинети са 3. Това са 13-ти кабинет, откъдето става приемането за отделение по рискова бременност, 15-ти кабинет, откъдето става приемането на бременните жени за раждане и 24-ти кабинет, където става приемането на жените с гинекологични заболявания. Този кабинет в извънработно време функционира и като спешен, т.е. всички пациенти, които имат нужда от спешни прегледи и консултации, биват насочвани към този кабинет.